като сте тук, все пак няколко месеца вече работите с клуба. Как се чувствате работата с Ел Маестро и още очакванията, които имахте, оправдаха ли се за, и за работа, и за атмосфера, и за условия, и за всичко? Ами аз като българин, като човек, който в крайна сметка израсъл с този клуб, знам, знаех какво да очаквам. Очакванията се оправдаха. Аз съм изключително щастлив тук. Най-вече всеки домакински матч е едно изживяване, за което човек в моята роля и на моята позиция може да мечтае. Така че от моя гледна точка за сега всички емоции са само положителни. Работата с Нестор, хората, които... Много хубава работа. Айде да работим малко. 10:30. Хората, които може би знаят или не знаят, аз съм бил при него на специализация преди години. Още тогава съм имал желание да работя с него и това е може би още една цел и мечта, която се е реализирала в някакъв момент да имам възможност да уча от него и да работя с него. Дай Боже. Благодаря.